Часът е 10:30, като сме решили, че сега е перфектното време да свалим фаровете на БМВ-то, тъй като искаме да се пробваме да ги рециклираме или поне нещо подобно. За целта ще трябва да ги разменим двете коли с Леона, тъй като той е спрян под лампата и там ще е по-светло, за да може да се вижда на самото видео, като ги сваляме. Като цяло това ще го правим навънка, не защото нямаме бюджет за гараж, а просто защото на нас така ни е по-комфортно и носталгично в студа да си разглобяваме колата навън. Сега ще пробваме да свалим фаровете, като нямаме много идея точно как се случва това. Конкретно този фар е доста пропаднал надолу, може да има нещо счупено. Поръчали сме горните държачи. Ще видим точно как ще стане. Знам, че трябва май да разкачим бронята отгоре, но не съм много сигурен. В процеса на сваляне ще разберем. И отделно нещо ново да покажем по колата. Някой, който е с доста добри умения по паркиране, е решил да мине добре покрай нея и да я отдере. Ето ги фаровете вече свалени, като първото нещо, което трябва да направим е да ги почистим, тъй като са доста мръснички. След това ще нанесем от тази течна изолация, която съм взел. Взел съм 3 различни, за да тествам, като тази и тази не са много добри, тя е доста гъста. Ще нанасяме от зелената. Взел съм и държачи, има начупени, ще ги сменим. Това ще са крушките за късите светлини от Best Auto. Това ще са ангелските очи, 2 по 80 вата от Garage 46 съм ги закупил. Взел съм и за дългите и за халогените някакви китайски ледове. Бяха просто едни от най-евтините. И като цяло това е. Сега започваме първо с чистенето и след това с изолацията. Ето ги фаровете вече монтирани на колата. Нямам кадри от самия монтаж, тъй като трябваше да ги сложа спешно. Смятам, че доста добре се получиха. Като за изолация, освен както бяхме предвидели течната, сложихме и текстилна.
Смятам, че се получи доста добре. След монтажа срещнахме един проблем, който е, че десния къс не свети. Предполагаме, че е софтуерен проблем и тъй като от многото записани грешки е изключил канала на късата светлина. Това ще го проверим скоро и в може би следващото видео ще разберете какъв реално е бил проблемът. Като цяло други проблеми, които срещнахме и при монтажа е, че не паснаха новите държачи, които бяхме взели. Сложихме пак старите, като на десния фар липсва единия държач отгоре и самата стойка е счупена, но това също ще се погрижим да го оправим и да застане както трябва, тъй като в момента виждате, че има и лека фуга, но обмисляме и смяна на предната броня, така че ще го мисляме малко по-късно това. Смятам, че се получиха супер и енджелите светят доста силно. Не стават за дневни светлини със сигурност, но поне се забелязват за разлика от предните кружки, които бяха 5 ватове. Смятам, че колата изглежда супер с тези фарове, като изключим предната броня, която е ударена и стои леко накриво в момента, но скоро ще оправим и това.